Рядко, но правим и с керемиди. Ето искам да видите тази керемида. Мисля, че малко от вас са работили с такъв модел. Тук в тази част ще бъде плоската фалцова марина. В случай имахме стар покрив, на който свалихме старите керемиди и изравняваме с карата. Доста беше изкривен покрива. В случая сме подлагали тук навсякъде. Имаме подложки, така че да изравним покрива. Под летвата слагаме винаги лента, която оплътнява, тъй като пробием с винта, мембраната се пробива и тук ако някакъв конденс влиза. С 5 на 5 и 5 на 5 работим. Няма 2 на 3, 1 на 1, половин на половин. Ето имаме такава система за скрит лук. Това е вентилационната лента. Втора вентилация тук отдолу. Самия лук от титан цинк. И отпред общите дъската по този начин. Ще ви покажа отдолу. Сега ще слеза и ще ви снимам.